Здравейте! Днес ще ви представя училището по икономика и мениджмънт. Тук може да забележите още на самият вход нашите механизми за влизане. Те се стават чрез този чип. Ето така. И вече може да забележите нашия двор и самото училище. Ето тук се намира хранителният ни стол, където учениците често закусват. След това продължаваме напред. Тук има много дръвчета, също така има засадени дървета от миналите класове. Ето тук може да забележите нашата класна стая на открито, която често се използва през летните сезони. Продължаваме напред. Отново може да видите самата сграда на училището в по-близък план. Ето там може да забележите първи и втори компютърен кабинет, заедно с паметника на Христина Вучева, която е завършила нашата гимназия. Продължаваме от другата страна. Тук също може да видите парк, който е много озеленен, особено сега през пролетта. Ето тук може да забележите нашите розови храсти, които скоро очакваме да разцъфнат, и нашето дръвче за гинко билобо. Продължаваме напред. Може да забележите множеството пейки, откритото пространство за физическа дейност. Ето тук е нашето поле, върху което играят футбол, и скамейките към него. А ето това е нашият физкултурен салон, който беше наскоро построен, и както можете да забележите, към него има построени физкултурни уреди.